Романът Храма на Осмицата ще ви разкаже за реални исторически събития, герои и битки, свързани с историята на катарите. За възприемането на богомилските възгледи от катарите съществуват много данни. Като през 13 век хиляди бедни и богати в Западна Европа изповядват все по-привлекателната им доктрина. Те вярват в Христос, но не и в кръста. Но как ще реагира Ватикана? Ще понесе ли разрастващата се нова религия или ще извади меча? Разберете в историческият роман на Димитър Шумналиев Храмът на осмицата.